Здравейте, скъпи приятели! Ето, че най-сетне настъпи и нашия час. Песни за душата започна, аз съм Миглена Хаджипенчева. Поставям началото и на днешната ни среща с увереността на човек, пребивавал многократно в света на музиката. Любезно ви каня да ме съпроводите и днес в този магичен свят, защото споделеното щастие е двойно щастие. Нека и днес да се заредим с позитивизъм, красота и мъничко вълшебство, които да държат будни сетивата ни дни наред. И отново казвам, нека да го направим заедно. Като начало, леко повдигам завесата на предстоящото днес. Ангел мой! С тази песен на вокална група настроение към Народно читалище Паисий, село Александрово, община Ловеч, ще започнем днес. След нея очаквайте Гютрен Дафил и Сини очи, в изпълнение на Димитричка Георгиева от Русе. Веднага след нея ще слушаме група за шлагерни песни мелодия Град Бяла, област Варна, с песните Рупотамо, Старите приказки и Къде си? Накрая ще завършим с Не дей дете, песен на група за стари градски песни Средногорски славей, град Пирдоп. След краткото видео представяне на това издание на песни за душата, сега можем да се съсредоточим върху детайлите. Следва да започнем с първите две изпълнения, предвидени за днес. Представям ви вокална група настроение и тяхната песен «Ангел мой». Там дома в Грачата, родинка,
слушахме вокална група Настроение от Ловешкото село Александрово с ръководител Мария Христова. Сега е време да продължим по реда на предвидените за излъчване и изпълнения. Следващите песни, които ще чуем днес в Песни за душата, са от един от видеоалбумите на Димитричка Георгиева от град Русе. Една истинска дама, в чието сърце песните имат наистина много специално място. Чуйте! Ме с твоите очи.
душа ми обичам те, умилувани. След срещата ни с госпожа Георгиева, сега продължаваме с още прекрасни изпълнения. Следва участието на група за шлагерни песни «Мелодии» от град Бяла, Варненско, с ръководител Любомир Любенов. Вървим към кулминацията на днешната ни среща, приятели. Уловете мига и му се насладете! Нежно близите полъхват, бели лилии въздъхват, де е рая всеки знае, той е в нашата страна. Ръпота му ни посреща, сладка южна и гореща, всеки знае, де е рая, той е в нашата страна. Агроподамо, агроподамо, то всичко смаяно шепти. Агроподамо, агроподамо, разкри ми тайните си ти. Агроподамо, агроподамо, то всичко смаяно шепти. Агроподамо, агроподамо, разкри ми тайните си ти. Късни зари с небесата, лъзна влюбена реката, и щастлива тя се слива, бурно с морските вълни. Скоро зрачът ще се спусне, за да слее нашите усти. О, русалка моя малка, нещо ти ме прегърни. Агроподамо, агроподамо, то всичко смаяно шепти. Агроподамо, агроподамо, разкри ми тайните си ти. Агроподамо, агроподамо, то всичко смаяно шепти. Агроподамо, агроподамо, разкри ми тайните си ти.
всичко смаяно шепи. Акропо Дамо, Акропо Дамо, разкри ни тайните си ти. Акропо Дамо, Акропо Дамо, то всичко смаяно шепи. Акропо Дамо, Акропо Дамо, разкри ни тайните си ти. Разкри ни тайните си ти. Разкри ми тайните си ти. Вълшебница тя. Дните, които бяхме все още деца, дните безгрижни, дните на детския смях, пълни с безбройни, пълни с добри чудеса. Искам отново пак да се върна при тя. Тайните пътища в любовта, всички преминахме с тебе ръка за ръка. Дните, които бяхме все още деца, дните безгрижни, дните на детския смях, пълни с безбройни, пълни с добри чудеса. Все още деца, дните безгрижни, дните на детския смях, пълни с безбройни, пълни с добри чудеса. Искам отново пак да се върна при тях. Искам отново пак да се върна при тях. Спрели както приигра, да отпочинем аз след той отново. А ето влязохме в една гора, измислена от чувство и от слово. Гора непроходима без лице, ни път назад, ни път напред си не. Макар че се държахме за ръце, сестре, по-детски пея. Къде си? Викаше през тоне град. Къде си? Виках аз през мрака черен, като изгубени деца в гора, които плача, за да се намерят. Къде си? Викаше през тоне град.
къде си, викаш аз през мрака, че като изгубени деца, гора, които плача, за да се намеря, да бяхме спрели, както прира, да отпочинем аз не туй отново. А ето влязохме в една гора, измислена от чувство и от слово. Къде си? Викаше през този град. Къде си? Виках аз пред мрака, че като изгубени деца в гора, които плача, за да се намеря. Къде си? Викаше през този град. Къде си? Виках аз пред мрака, че като изгубени деца в гора, които плача, за да се намеря. Да бяхте спрели, както приигра, да отпочинем аз не туй отново. А ето влязохме в една гора, измислена от чувство и от слово. Макар че се държахме за ръце, загубихме се с теб, понец кипея. Образци от съкровищницата на европейския фолклор. Класни и завладяващи изпълнения. Приятелска атмосфера. Възторжена публика. 28 юни, 8 юли 2018 година. 10-ти юбилеен европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума. Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. 10-тото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! И през 2018 година Черноморски събор Еврофолк ще осигури място за творческа изява на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 15-тото издание на събора ще се проведе от 5 до 10 септември в едни от най-колоритните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! До тук в Песни за душата слушахме изпълнение на вокална група Настроение от Александрово. Димитричка Георгиева, град Русе, и група за шлагерни песни Мелодия от град Бяла. Според плана за днес остана да чуем само още един състав. И това е групата за стари градски песни Средногорски слави от Пирдоп с ръководител господин Кузман Кузманов. Това е съставът, с който ще поставим финала на днешната ни телевизионна среща. Оставям ви да чуете пирдопските певици. От мен и целият екип на Песни за душата. Довиждане до следващата седмица. Не дай светне не влюбва.
се чува.